Като оздравителна мярка за финансова стабилизация, ръководството на предприятието предлага удължено работно време на така наречената синя зона в активния туристически сезон. За сега сините зони във Велико Търново работят от 9 до 17 часа, а предложението е удълженото работно време да важи и за съботния ден. В него се посочва още, че в 25 български града сините зони са с по-дълго работно време от тези във Велико Търново или работят и през единия почивен ден, понякога и в двата. И се посочва като пример ситуацията в Балчик, където работното време на зоните е от 9 до 22 часа през цялата седмица в периода от 1 юни до края на септември. Банско пък работното време е от 8 до 18 часа, а в събота и неделя от 9 до 14 часа за периода 16 април 30 ноември. Какво мислят търновци за това предложение? В повечето градове е с удължено работно време. Предполагам, че това е основният така аргумент на общината. А подкрепите ли го или не? Ех, като шофьор не. Мисля, че не е правилно заради тяхната, пак е избиват от гърма на гражданите. Да. Според мен не са на загуба, защото пайка като взими колата, таксите са огромни. Да. И постоянно работят, пайците са пълни, аз съм ги забелязал. И мен са мадигали, знам какво е. Би трябвало да не го удължават според мен и даже тези домуващите, които са тук, да, да имат специални пропуски и да могат да спират, които са домуващи в центъра на Велико Търново. Това е вашето мнение. Защо да не се удължават? Това вреди ли на шофьорите? Не, то не вреди, но просто от 9 до 5 е добре. Да има синя зона. След това, ако можеш домуваш и да се паркират пред собствените къщи. Има и хора, които подкрепят предложението за удължено работно време на сините зони. Съгласна съм. Защо? Най-малкото поради факта, че е по-удобно. Има достатъчно много места, които могат да ми дадат възможност да се спра колата и да съм спокойна. Някои от жителите на града пък предлагат да бъдат пуснати ваучери за домуващите, които паркират колите си навън в района на зоните. Повечето шофьори имат нужда от глътка въздух, казано образно, т.е. да бъдат освободени от плащане, затова те не подкрепят идеята за работно време в събота и неделя. В Велико Търново зоните с режим на платено паркиране са едва 615, Сандански 739, Стара Загора 710, в Ямбол 1350, Шумен 805, в София 32 000.